прекрасна история от Варна в Международния ден на акушерката. Ще я поемем и надалеч. Отиваме чак в Англия, за да ви срещнем с една българка, която беше обявена за най-добрата акушерка на Обединеното кралство за миналата година. За вярата и състраданието с нея. С нея разговаря кореспондента ни Павлина Трифонова. Валентина Бърнет е от Добрич. Последната е смяна в родилното отделение на болницата в Саутхемптън е приключила преди часове. Никога съм нямала за цел да броя колко бебета съм изродила. За мен това не е някакъв лист, където да пиша днес съм изродила едно или две или три бебета. За мен това няма никакво значение. За мен е много по-важно да дам едно качествено обслужване на тая жена и тя да се почувства много комфортно, да има вяра в мен като професионалист. Това да й даде стимул да продължи напред и да бъде майка. Да й дам кураж, да й дам сила, да й дам този позитивизъм, който всяка една нова майка има. Валентина идва на острова преди близо 20 години с идеята да поработи малко и да се върне в България. Но среща своя съпруг англичанин и за сега тези планове са отложени. В момента, за съжаление, не. Имам две дъщери, които много скоро ще направят 17 години. Искам да сме с тях. Ние имаме още 20 години да работим до пенсия. Искам да те как ще се устроят, когато те са вече самостоятелни, са си хванали тяхния път. Да, може би ще се върнем. Животът ще покаже. Живот е здраве. България винаги ще се остане в сърцето ми. И няма значение дали сега имам един или два паспорта. Аз съм си българка. Валентина бе отличена за най-добра акушерка на Великобритания на бляскава церемония в Лондон. Номинирана бе за наградата от нейна пациентка Натали. Трябваше да се направи извънредно цезарово сечение, за да може да се спре кръвоизлива в мозъка. И всъщност аз бях тази, която се грижи за бебето. Бебето беше с бащата, беше много труден период за цялото семейство и ме трогна факта, че тя, подобно на мен, преминава през един много труден период, здравословен, и много добре знаех как тя се чувства, как нейното семейство се чувства. И просто бях съвсем искрена с тях, споделих им много накратко моята история, не защото имам нужда от това, а защото да им вдъхна вяра, да им вдъхна кураж, да им вдъхна тази сила, която цялото семейство имаше нужда. Валентина добре знае силата на вярата. Помогнала е много, докато се бори с онкологично заболяване. Нямах изобщо никакви намерения да седна, да плача и да осмислям живота си. Аз и тогава казах на докторите, просто трябва да направя всичко възможно. Аз съм толкова пълна с енергия, имам толкова още много неща да свърша. Трябва да видя децата си, трябва да видя света около себе си, родителите си. Просто знаех, че е нещо, което случва се, за съжаление, но ще трябва да се прибори с вярата, с подкрепата на мъжа, на децата, на семейството, на приятелите. Всичко е възможно. Всичко е възможно. Затова пожелавам на всички да вярват в себе си, да вярват на приятелството, на всичко ценно. И нека и този ден, Велик ден, да им пожелава, да им дадем много много любов, много, да е много цветен, като яйцата, да е шарен, да е... Да, има трудности тук и там, но с вяра всичко се постига. С вяра и с любов, с желание и позитивизъм. Просто вярвайте в себе си и нещата понякога се нареждат от само себе си. Понякога, когато ги примисляме твърде много, става по-сложно. Спокойно, полека-полека, с вяра и с любов всичко се постига. Затова и след дългата смяна в родилното, Валентина е станала рано и се подготвя за Великден. Вече съм сварила яйцата и чакам да изстинат и започваме едно боядисване с децата. Готвим се. За съжаление, аз не мога да направя кузунак, но имаме един страхотен български готвач тук в нашата група. Ние му казваме шеф Минков. Той ми е направил един страхотен кузунак, така че него ще си го хапнем. Ще има агнешко.
може би не по български стил, малко по английски стил, но ще е агнешко, козунак, яйца и така. Засъбуди се Павлина Трифонова. Честит да е празникът на всички акушерки и нека знае, че действително са незаменими за децата, за родителите, за всички нас. Вижте